И здравейте, това е първи епизод на Майнкрафт. Версията е 0.14. 0.14. Май е най-новата, не съм сигурен. И скинаме, набързо ще кажа този. И ще направя нов, който ще се казва YouTube. Така, Survival и Create World. Така. Супер, спаваме горе-долу на хубаво място. И така. О, тук има кокошки. О, овце, супер. Може да се направи легло, ако ми стигне вълната. И мисля да направя също и поредица на Майнкрафт. Дано да ви хареса. Коментирайте, оставете лайк, ако ви е харесало. И така. 4 дърва. Направо ще направя меч. Някакво да мисля. Така. Крафтинга. Клечка и меч. Айде. Щом овца, аз веднага трябва да убия, просто не може. Аз съм свикнал така, да ги убивам постоянно. Така имаме една вълна. Една вълна. Къде ме е крафтинг? Ето. Там пред дървото. И трябва да намеря още дървета. Тъй като гледам тук няма много. Не има бе, какво няма. И така. Няма какво много да говоря. Майнкрафт, като Майнкрафт. Обаче май не е новата версия. Само 0.14. Прибеш 0.13. Тя горе-долу наскоро излезе. Искам да ви кажа също за един канал на един мой приятел. Той канал му се казва Максим Денев май. Да, май така беше. Той също снима на Майнкрафт и на Терария главно. И много як канал. Момчето също е доста готино. Той е приятел от моя клас. И така, може да се абонирате, да го последвате. Просто ви казвам. Ако решите. И стига толкова. Хайде ще видя някъде да се заселя. Къде? Тук някъде май. Окей, докато още не е станало тъмно, да направя малко къщи. Къщи да направя просто. Малка къщичка. Окей, 56 май ще стигне. Почвам от тук. Ужас. И така, ще направя някаква много малка къща, предполагам. Трябва много да мразя, просто. Трябвато ми е много гадна и аз пък Терария, боже.
Аз предпочитам да казвам Терария, защото Терария игра най-много. И трябвато много ме нравиш в Майнкрафт просто. Макар че от нея получаваш сидове или какво беше там. Да. Окей, тук се налага така да го правя. Стоя толкова. И добре, е така. Уф. Ужас. Всъщност, знаеш ли какво? Правя се една брадва и вземам всичките тия дърва. И отивам да се заселя на един хълм там. Видях го сега. И също игра с хиксче. Защото така по-ми харесва, по-истинска Майнкрафт. Става по-истинска Майнкрафт. Тут все пак Pocket Edition не е оригинална Майнкрафт. Тя оригиналната е на компютър. Предполагам всички го знаят. И така. Пишете в коментарите, искате ли още Майнкрафт, не искате ли, предполагам ще искате си пък. Кой не обича Майнкрафт, освен Рос? Ако не го знаете, Рос Games BG, той вече спря да снима. Което е вероятно, ама какво се прави? Тук има едно голямо парсе, аз него ще убия. Ще става малките, защото да пораснат те големи. Като умрели си брат или майка. Добре да я оставите, искам го убивам спокойствие. Така и тук ще се заселя. Да, точно на това. Естествено, аз нямам кирка. Що не направих, не знам. Брана луден кирка или дървена кирка, как се казва на български. Почвам да копая. Защо скачам, аз не знам. Копая, дупка, копая. Защо няма камък? Сега би трябва да има камък. Не. Ето да. Супер, камък ще ми трябва. Съм правя печка. Кол! Супер! Супер! Много добре. Всъщност няма да го обирам този кол, ами почва се направя къща, после ще го обера. Добре, толкова. Да си взема крафтинга. Така, тук да го сложа. Къде? Първо да се го взема и той ще стои тук. Печка, супер. Мисля, че няма да мога, но мога да направя печка. И всъщност ще пека дърва. Окей. Аз ще го взема този кол. И ще си направя торчове. 4 торча. Тук може и тук. И още един е тук над къщата. Дали той ще го махне. Ще го сложа и тук. Супер. Сега ще правя 2 врати. И това направо прави 3. Харесвам, че в новите апдейти са даже на 1.13 терария. Ох, майко, Майнкрафт. И аз под терария направо ме убива. Тук става много грозно. Той чукам те търчу и са ми от.
Защо че ще ги сложа много, да. Имам само един торч, естествено, защото другия се бъгна. Ето. Така. Знаят всички, че това е моята къща, никой не може да влиза тук. Ха-ха. Еми, да изкопая този кол. Не. Правя си камъна кирка. И естествено нямам камък. Супер. Абе, ще изкопая така кола. Ще изкопая кола и мисля да приключвам с този епизод. Той вече става към 10 минути. Да, почти 11. И доста кола обаче. Поне ми дава експириенс. Малко. Да, по едно. Ето така е. Като... Всъщност винаги, когато копаеш с по-голям клас кирка, например с даймонд кирка от диаманти, да се повече от тази руда и експириенс, както кола. Например, сега съм с дървена кирка и ми дава по една експириенс. Ако съм с, например, диамантена, ще ми дава по 10, примерно. И така просто, както и ти дава повече от трудата. Първи левел. Вау. Има баяко, има тук. Не се оплаквам естествено. Тук не мога да се кача. Не мога да се кача, ужас. Тук ме пропуснах. Оф, не ме интересува. Тъй. И тъй. После ще оправям пода, мога. И така за финал ще ни поръчката. Че не виждам от това. Къде ми е кирката? Кирката на филм се щупи. Оф, майко. Камен не може ли да се направи вече? Ужас не мога. Няма дървеното газ. Що има толкова много дърта? Аз мразя дърта. Иначе го мразя, ама въобще не ме харесва. 3 камъка. Ще трябва да се направя такава. Супер. Еми, това ще е за този епизод и чакайте следващия. Чао. Пиздец, как ползирах.